Какво ли ядат костенурките? Така и сега. Това няма как да не е било търсено преди. Хеликон, Хиполент, Хепи доставка, Христо Ботев. Добре, ще трябва още една буква. Р. Хранително натравяне. Стоичков, Шопов, Добре, хайде ще напиша още две букви. Н. Храна за вкъщи, храни богати на кали, храни богати на фибри. Абе, никой ли не търси костенурките, бе? Хранене на. Сега вече, ако не излезе. Хранене на новородено, на бебето по месеци, на 9-месечно, на малко куче, на бебе. Излагате се, значи аз няма да го пиша пък цялото. Сега вече трябва да излезе. Хранене на кокошки с хляб, на котка преди кастрация, на кокошки носачки, котка, кози. То пък, значи, няма лесно в този живот, бе. Цялата работа трябва да свърша. Хранене на костенурка, толкова ли сложно беше? Най-накрая.